Искам да спра вниманието ви върху един елемент – политическата поза. Разликата между естественото поведение и позата е липсата на страх в съответния човек. Маската върху лицето е адреналинов фактор за решително действие на човека. Така е в политиката, в престъпния свят, в епосите и дори в страстите. Маската дава свобода и възможност за заемане на поза. Затова почти всички политици изглеждат като лицемери. Банковите обирджии са страшни, защото носят черни бонета и маски, а страстите избухат в пълнота само зад маската на конкретната личност. Политическата поза е инструмент за постигане на неизказани цели. Нищо повече. Когато един човек иска подкрепа, но дава неясна или непълна представа за бъдещите си действия, той заема поза. И тази поза преодолява с лекота стената на избирателното недоверие. Затова бъдете внимателни, когато някой хрисим и добър човек застане срещу вас. Много вероятно е вие да сте лишени в този момент от възможност за среща с човека и стимулиран да приемете и харесвате позата му. Защото вълците в овчи кожи са ловци на изгубени овце. И само естествената нужда от храна ги кара да наметнат на гърба си овча кожа. Става лесно и е много практично действие. Позата е функция на различните маски, които човек носи в ежедневието си, в дома си, в работна среда, в приятелски кръгове и до гроб. Без ясно осъзнаване на този елемент от човешката природа, на ход е само въображението. Болно, затворено и токсично. Мислете.